Здравейте всички почитатели на нашия канал. Намираме се на река Черни Осъм. Място, откъдето става водохващането на питейна вода за град Плевен, откъдето тръгва магистралния водопровод. Искам да покажа на абонатите на канала и не само за състоянието на реката и дали в град Плевен ще има воден режим тази година. Отговорът според мен е да. Нивото на реката е много ниско. Аз сме само средата на юли месец. Погледнете за какво става. Ето до преди месец и половина е там, където ми сочи пръста, до там беше водата. Реката е спаднала с между 3 и 4 метра. Нали, сега ще и това е. В момента се намирам на ивер Козловец, където до преди малко нагазих, водата е до моите колене. Иначе водата по поточието, по поречието на реката е толкова. Общо взето Плевен се очаква да има нов воден режим. Ако видеото ви е хареса за канала.